Ваше светейшество, Българската екзархия честваме 150 години следващата седмица. Част от нейната история. Какво ще пожелаете на нашите братя в Македония, както вие многократно сте ги наричали? Да се радват на нашата подкрепа и да знаят, че България и Македония са една кръв. Ще присъствате ли на срещата в Аман, която е по инициатива на Йерусалимския патриарх Теофил следващата седмица? Още някои мнения се обсъждат и тогава ще се вземе решение. А предвижда ли се все пак български представител да отиде там, включително и вие? И това също е под въпрос. Извинете ми,